И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в една нова психотрилър игра, която излезе днес, Get Even. Играта ми беше предоставена от games-play.eu и също така ще оставя линк долу в описанието, от който ще можете да закупите играта. Тя се разпространява чрез Bandai Namco Entertainment и общо взето сега ще имам удоволствието и честта да ви покажа тази игра. Погледнах трейлера, геймплея на играта и бих могъл да кажа, че изглежда много добре. Много ми прилича на Condemned, Criminal Origins. Не знам дали се сещате, когато играх тази игра, но тя беше страхотна наистина. Надявам се също така да върви добре, защото в противен случай ще трябва да правя един клип само, за жалост. However, anything you do witness will not be either admissible or provable in a court of law. Hang on. I'm still not sure if this is right. I need a decision now. We're against the clock. Any longer and we're just selling the breakdown. Facebook ми. Професионален ютубър, дами и господа. Играта между другото изглежда наистина много добре, хора. Много, много добре изглежда. И точно това се притеснявам в момента, че имам чувство, че ще ми сече. За огромна жалост. Надявам се все пак това да не е истина. Ще играя с джойстика, тъй като... За кого съм си го купил? А, ще ми сече. Добре, добре. Много добре се върви играта. Така, 20 юни 2015 година, 8:30. Save the girl. Black. Мисля, че... Black, това трябва съм аз, нали? Така, stay away from the handover side, we have the girl, you cannot save her, let this run its course. Sorry, хора, в момента явно ще идват известия от Шкембе Чорба групата, много жалко. Не знам дали знаете, обаче ето сега. Ето графиката, както си мислих, изглежда много добре, човек. Между другото, аз в игрите не искам кой знае колко, разбирате ли? О, чакай, detection in progress, какво? Controls can be revived in the pause. Меню. Така, мислех, че ще има тюториал. Имам оръжие! Имам предвид... Не... Вау! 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 Това... Окей, може би тук не трябва да играя с джойстик, защото определено не мога да играя с... да целя с мерник. Мерникът ми е супер зле, когато съм с джойстик. Така... Добре... Нека да разгледаме тук. Някой е закучили? Откъде се чу това е? Така, имаме пътечка там, обаче нека да разгледаме всичко. Прекрасно! Искам да живея... Не, не искам да живея тук. Окей, това е... гадния Фейсбук, човек, сега всички си казват, мен ли търсят? Не, хора, ми нямате приятели, кой ще ви търси, бе? Кой ще ви търси? Така, с бъто клякам, което е страхотно, малко да се покъпя. Оп, чай дали... Толкова е прекрасно на дъждеца и в локвата. Бати локвата. Малко импровизирано. Чуват се някакви звуци. Очаквам се пак да има някакви туториали, тъй като не съм ги изключил. Какво е това сега? Държи нещо като пъзел това. Така, с това пикваме. Чудесно. Така, тук не знам какви са тези неща да се чуват, ако трябва да бъда честен. От тези неща... What? Save the girl. Тази ли трябва да спася? Окей. Okay. Ага, така спускам камерата. Добре, само не мога да разбера как да се скривам... тук бая работа ще има да се правят, човек. Така, това е... Чая сега. Аз още не знам какво се прави в играта. Трябва да... Даре, то ясно е, че ще има някакви деца отвличали момичето, ама... Как се стреля, бе? Убих го. Holding you equips your phone. Добре, аз как да ги разгледам тези работи? Добре, убих първия си човек с джойстик. Това е направо ненормално. Чаяте сега, значи тук са ни съобщенията, имаме карта. Окей. Okay. Да, те така няма да ме разберат по-лесно. Как да скрия телефона е въпроса? Добре. Малко е странно. Малко е странна играта в момента, тъй като нищо не ми обясниха буквално. Така, нека да вземем пиштака. И може би ще трябва да влезем там.
Така, трябва да разгледаме, мисля, че няма какво да гледаме. И аз чакайте малко само да видим. Да влезем в опциите на играта, да видим контролите. Така, click weapon, phone, окей, с бека, така, aim, shoot, оф, това ще е много трудно, човек. Move character, previous phone, now. Добре, с A сканваме, ама аз мислех, че ще ми кажат всичко това в играта, бе, нали съм дал на тюториалите? Окей, няма че. Добре, нека, малко объркано стана, често казвам. Ама какви са тия звуци, те се чуват постоянно, бе? Те ще сменя с оръжието, така ли? Добре, това исках, защото просто ме дрази като телефона постоянно включен или пък, нали, ако имате оръжие! Къде има оръжието, е, човек? Окей, това е много странно, човек. Това е адски странно. В момента още не мога да се ориентирам в играта, ама тотално не мога да се ориентирам, добре. Да, я пръжи на гора. Още не трябва код тук. Чудесно. Чудесно. Радвам се, всъщност, че ще има код. Какво е това? Можем ли по някакъв начин да го приближим? Можем да го снимаме? Много evidence found, така. Никакви доказателства не са открити. Как само не разбрах, си показвам оръжието. Аха, значи когато задържите Y на джойстика, взимате телефона. Ако го кликнете само един път, взимате оръжието. Добре. Е, така като са нещата. Добре. Сега нека да изкараме телефона и да се опитам да детектим. Поне това, доколкото гледах, нали, на... No evidence found, окей. Добре. Как се бяга е въпроса? Окей, вече всичко разбрахме. Абе, печага ти, я то са, ако го снимаме, дреш ли излез нещо? Дай за Facebook една снимка. No evidence found. Така. Тук можем да влезем? Доп. Добре, нека да отидем тук. Аз по принцип писах да отида тук. Нещо по стените. Не. Всъщност може да влезем. Значи тук може да открием нещо. Така, green lights on the side of your phone guide you towards nearby evidence. Ама ние трябва да сме с телефона все пак. Try scanning the broken drone. Така трябва да сканираме счупения дрон. Добре. Уй, какво става, бе? Тук, мали как почва да вибрира джойстика, човек, когато... добре. Как почва да вибрира джойстика, когато вече има нещо зелено край вас? Така. FDG drone flight control aboard. This is military grade. Така, това е на военните, вау, честно. Добре, няма се качваме още. Добре, значи трябва да се държим все пак постоянно отворено това телефончето. Нали, 21 век сме, трябва да ги правим тези работи. Обаче тази игра ми доста интересна ми изглежда, е малко стара, що така е? Знаете ли от колко давна дадена игра просто не се е струвала интересна просто? Обаче за сега съм доста заинтересован и много ще се радвам, ако някой от вас иска да продължа, често казвам. Защото в момента наистина ми изглежда адски интересна. Така, нека се качим горе. Графиките на Home Kit, човек, както ви казах за игрите, не мисля, че трябва да постоянно все по-нови и по-нови графики, защото то, нали, в крайна сметка трябва да знаеш, че играеш игра, нали, разбираш? Пък и те винаги ще трябва да си купуват нов компютър, то гадно така. Така. Ето вижте, сега имам две. Това го гледах всъщност. Чайте сега, имаме три, оп. Ето ка. Това какво е всъщност? Това ми прича нещо като кукличка, разбираш ли? Аааа! 18-22 години. UV light up reveals blood stains and other chemical substances. Я да видим. Това ли е ултравиолетовата? Ето е вяло ултравиолетова. То това не е било фенерче, а ултравиолетова. Така, сега ще следваме тези следи. Чек, много ма забърка тая игра. Фак! Заграждай! Заграждайте, момчета! Не, междуто неста... Поставя, човек, що ми е толкова интересно. Вау. Така, знаеш, това е кръв. В те сега ще се убили, нали? Майка ви долна, нещастници. Съжалявам, ама... Яви. Така, къде? Тук повече кръв има.
Лоша работа! О, само не знам със стрелбата как ще мога да превкут... Better keep quiet. Да, да, чая да го изключим това. Чая се. Нека да вземем... Добре, момент само! Момент! Доктор... Не съм свикнал още, така. И сега... Как да взема пистолета? Е, така, с заглушителя. Така, клякаме! Как се прицелваше? Аха, окей. Окей. Takedowns X are quick and stealthy, but they can only be executed at close range. Така. Motherfucker. На, на, на! Хача! Yes, bitch! Идваш в харема ми, ясно ли ти е? Нямам хареме, човек. Така, как ти е? То се хвана. А, може да отворим? Може. На къде да отидем, човек? Няма го им колко точен. Мале, стреля по човешка глава. Какво е това, е, човек? What the fuck? Някаква дупка, човек, ама нищо не виждам. Добре, по кого стреляше, братле? Охо, пълнителче, прекрасно. И тук добре. Щом си оцелял очите, носа, ама носа не си оцелял. Лоша работа. Добре. Айде да проверим първо тук. А, не можем да вземем пещака. Чайте, аз това... А, не можем да го вземем всъщност. Ама чайте, вижте... Те неща можем ли да ги вземем по принцип, човек? Ама здравей! Защо ме уби, приятелю? Исках просто да играя CS, да става по-добре. Ами, съжалявам да не си отвичал момичето, е бълък такъв. С много голям бълък. Добре. А, така. Още ми се играе, човек. Няма да покача още клипа. Още ми се играе. Така. Локт. Да, разбрахме, моето момче, няма нужда да ми казваш. Така, въпросът е сега, трябва ли да си изкараме GSM-чето и да гледаме отново за такива кървави следи? Предполагам, че тази врата ще отворна. Да, о, ние ще се вземем по-надолу. Чай сега, не бяхме ли? А, чакайте. Така, приближаваме някаква улика. Мокнил е тапанар. Така, не мога разбера. Не, вижте, две звезди, две такова светлинки. Добре, само момент. А, вижте, три звездички. Така, искам да проверя абсолютно всичко това. Аз в момента гледам живото убийствен пъзел. И сега тези врати толкова ми напомнят на филма, човек. Мале, влязох във филма край. Влязали във филма край! Така, искат да препуча на картата преди малко искаха. Къде е тя? Оф, как ще оправим с карта, не знам. The map shows which floor moving objects are located on. Добре, аз дойдох от тука, нали? Така, ето тука има един бълък. Или са двама. Чакай се. Вау, ние можем... Уха, яко. Добре. А, те девица! А, разбрах. Значи са на горния етаж тия. Окей. Добре. Много трудно. Чай сега, те насам ли гледат, че не мога да разбера? Чай малко сега, да не стане гаф тук. Така, те много странни звуци се чуват между играта. Добре. Значи те са горе. О, те тръгнаха на някъде. Ама чай, ние... Ама, оф, човек, не мога... Но... Адски е така ми хвърли играта, човек, разбираш ли? Още... Така, значи те са още горе, нали? Така, значи трябва да отидем... По някакъв начин трябва да се доберем догоре. Окей. Okay. Така. Нека тук. Окей, okay, отворено. О, тук стана един... Може би насам трябва сме. Така.
Сега продължаваме. Ама ние сме под тях един вид. Айде, GPS-а почна да увисва. Така, ами сейфа се играта. Добре, още малко ще продължим само. Ко става, бе? А, музиката! Шит! Майко, ко става с тази музика, бе? Аха. А, ко търсиш, бе? За Фейсбука ли търсиш сигнал, бе, бълък? Така, о, да. Bends the corner gun right. What? Какво? Какво? What? Майко, ако го цепна тоя. Use така to cont. What? Damn. Нали това така. Добре, вау, това беше много яко, е, човек. Еха. О, убихме жена му. А, така де. Сари, пирч. Уби или бъди убит. Добре, приключваме до тук, хора. Играта изглежда адски яка и често казано пак искам да играя. Определено, надявам се на вас да ви е харесала и да искате още. Много се заинтригувах. Много се заинтригувах, човече, направо не знам. Добре, надявам се да ви е харесал все пак този клип, ще се видим в следващия. До тогава и бъдете здрави!